Гледайте мача Нидерландия срещу Англия на 10 юли, сряда от 22:00 на живо по БНТ 1. Нидерландия идва след победа от 2-1 над Турция, която им е втора поредна. Те имат 4 победи от 6 мача насам. За последно победиха Англия с 3-1 през 2019 година. Англия победи Швейцария с 5-3 от Дуспи след равенство от 1-1. Те имат 2 победи от 6 мача насам. От последните им 5 срещи с Нидерландия имат 1 победа, 1 равенство и 3 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Англия. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.